Ако обичаш резултати преди след, това видео е за теб. Дали това беше грешка или току-що реших всичките си проблеми и ми остана само един, ще разберем по-късно. След дълго чудене, да режем ли, да не режем ли, накрая се решихме. Но преди това все пак дойдох за боядисване и ще ти покажа стъпка по стъпка. Започнахме с избора на боя, защото този бял косъм надничаше все по-смело и рискувах някъде да чуя мръдни да мине лелята. Та трябваше ми супер покритие и щадяща формула. Затова грабнахме боята на Брелил. А иначе виж колко много бои има в Angel Cosmetics и за професионалисти и за такива като мен, които обичат да си експериментират у дома. Боята е избрана, забъркваме вълшебната смес и само след малко вече е на косата ми. 40 минути по-късно е време за измиване. Използваме шампуан с ниско pH, за да запечатаме цвета и да защитим боядисания косъм. След това шампуан и маска за боядисана коса плюс плекс от Hellis Gold за възстановяване структурата на косъма. И сега идва големия момент. Бретонът. Ножицата влиза в действие, връщане назад няма, после оформяне, издухване и ето го резултата. Честно, не очаквах да се харесам толкова. Подмладена, освежена и с огромна усмивка се тръгвам от салона на Angel Cosmetics. Ако и ти искаш пълна трансформация на косата си, заповядай в салона и магазина в Пловдив или поръчай от сайта angelcosmetics.bg.